Здраво тракийско хоро. Тракийска фолклорна област. Размер 2/4. Броим. Раз, два. Състои се от 6 такта. Първи такт – 2 стъпки в посока напред и дясно. Десен, ляв крак. Раз, два. Втори такт – стъпка подскок. Десен, десен. Раз, два. Трети такт като втори, но с другия крак. Ляв, ляв. Раз, два. Да повторим първите 3 такта. Десен, ляв, десен подскок, ляв подскок. Да ги изиграем. И раз, два, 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 три, два. Вторите 3 такта са като първите, но в посока назад и дясно. Десен, ляв, десен подскок, ляв подскок. Да ги изиграем. И раз, два, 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 три, два. Да свършим 6 такта. Раз, два, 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 три, два, 4, 2, 5, 2, 6, 2. Първите 3 такта ръцете са свити в лактите и дланите са изнесени напред отвътре на хорото. Раз, два, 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 три, два. Спускат се надолу в 4-ти такт, когато са 2 стъпки назад. 4, 2. И се вдигат обратно нагоре в 5-ти такт, когато е първата стъпка назад с подскок. 5, 2. След това остават горе. 6, 2. Да изиграем цялото хоро бавно. Раз, два, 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 три, два, 4, 2, 5, 2, 6, 2.